Здравейте, аз съм Иванчо и както знаете гледате Кралски фен. Първото силно, което ще забележите... Секунда, изчакайте. Извинявам се. Първото, което ще забележите от последния ми клип е какво има от тук. Последният клип знам, че не беше така. Ако искате, гледайте го. Последния ми клип ще видите, че съм така. Какво се случи? Днеска с приятелите си ми играхме в футбол. И какво? Моя приятел ме спъна, лицето ми стана така и какво? Отидох при сестрата. И тя ми сложи лепенка и тук малко. И трябваше... Абе, виждате ли бе? Виждате? Ох, ужас. Защо правя видеоклип? Не знам защо правя видеоклип, да. Няма значение, да. Отиваме към историята. Не, че съм я намислил. Изчакайте малко. Сетих се някаква тема да говорим, която не е за обикновен ютубър. Да, така да. Както и да е, за обикновен човек. На моята възраст. Когато, например, казаха, ако сте гледали новини, не ви пука на 5 или на 100 години сте. Така, това е в кръга на шегата, де. Ако гледате новините, ще ме разберете. Ако сте гледали новини преди колкото и толкова да е време, може да е вече 2 седмици повече, казаха, че до Младост 1 City Point сградата на Александър Малинов е развалено парното. И няма да работи тук в Младост, Лозенец и там, което друго беше. Ама какво откривам? Топло е парното. И какво? Не е проблем за нашия блог. И друга съществена тема, която трябва да я измисля, ще я измисля. Знаете. Колко струва според вас един чистак нов iPhone 16 Pro Max? Напишете ето чак чак тук на земята. Чак там долу в коментарите. И напишете Apple. Пишете също чак там долу, ама долу на земята. Там, където са коментарите, пишете колко... Не, то по-точно дали искате да съществува Samsung. Да. Не критикувам никого, ама мога да кажа, че Samsung не е зле. Да. Защо мисля, че Motorola е зле? Защото уж пак някакви нови модели правят, ама пак са си зле. Motorola. Зле са. Ако Motorola гледа това клипче, не се обиждайте, ама така. Буквално... Motorola ще ме гледат. Казвам само за Motorola, дизлайквайте ми видеото. Не, всъщност не. Лайквайте ми видеото по-добре. Искам да събера 500 лайка, за да направя клипче на истинската Майнкрафт. Ако съберете 500 лайка, ще направя 20-минутно или повече, там колкото иде, да ви разкажа за моя свят, който е на творчески, да. Ако събере сам, че... 200 лайка, най-малко. Ако съберете 200 лайка, окей, супер.
Аз ще ви направя едно клипче на Майнкрафт през свободното си време. Добре, мисля, че това ще е края на клипчето. Ако ви е харесало клипчето, ви е харесало, знаете от миналото клипче. Ако искате, давайте лайк и се абонирайте. Довиждане от мен.